Виждали сте как се прави боза? В този силос е пълно с биоръж, от която след това ще направим бозата. Ние използваме биоръж, защото сме правили опити от най-различни видове зърно. С ръща става най-вкусната боза. Заедно с захарта става един карамелен, невероятен вкус. Все едно ядеш най-хубавия десерт. От силоза зърното по тази тръба влиза в този бункер и тук се изчиства, обезпепелява се и след това ето там се измерва, за да влезе вече за варене. А това тук не го виждате цялото надолу, е една голяма тенджера, в която влиза ръща, заедно с вода се сварява тук и след това минава в тази машина, която се разбърква в продължение на часове, докато хубаво се извлече най-вкусното от ръжните зърна. Тук е сварената ръж, ще остане в тази машина няколко часа, докато се извлече всичко хубаво от зърната. И вече не мога да усетите, но аромата е страхотен. Ето тук се отделя люспата от зърното и самата течност влиза ето в тази голяма тенджера. След като се отдели течността, се смесва с захарта, тук става захаряването и в тази тенджера. И тук вече може да усетите аромата на най-хубавата боза в света. Готовата боза слиза по тръбата и ето тук ще видите как се пълни в бутилките. Бутилките минават, изглежда като крем карамел. Капачките там се затварят и от тук влиза в ходилния склад и тръгва към магазините.